Лично според вас, какво празнуваме на 8 март? Да, сега повечето от вас ще кажат, че това е деня на жената, обаче се оказа, че има хора, които не мислят точно по този начин. Срещала съм хора, които са се опитвали напълно сериозно да ми докажат, че този празник празнуват само тези жени, които са раждали. Демек, ако нямаш дете, не си жена и нямаш правото да празнуваш този празник. Буквално звучеше така: какви цветя искаш от мене, какви подаръци, ти случайно да си раждала, случайно да имаш дете, случайно да си свършила работата, тая е твоята женска работа, която всяка жена трябва да направи. Ти каква жена си, ако не си родила дете? Разбирам майка ми, разбирам баба ми, обаче ти... Да, беше точно така. Откъде се е появил този стереотип? Откъде е тръгнало това, че за да си жена, в буквалния смисъл жена, задължително трябва да си раждала? Не съм много сигурна, обаче доколкото знам, в повечето държави има отделен ден, отделен празник, когато се празнува деня на майката. Не деня на жената, а деня на майката. И в този смисъл, нали, да, тогава си е логично. Обаче 8 март е деня на жената. Дали си на 5 годинки, малко момиченце, пак има правото да празнува този празник. И толкова сладки истории съм виждала, където бащите подаряват на малките си дъщери по едно лаленце, някакво такова, но това е супер сладичко, бе, хора. Не знам дали ще се съгласите с мен, пишете ми в коментарите вашето мнение, обаче според мен на този ден, 8 март, всички мъже трябва поне с нещо малко да покажат, че обичат и ценят жените си. Дали са на 5 годинки, дали са на 10, дали са на 20, дали са на 60, 80, няма никакво значение. Просто смятам, че поне на този ден, поне на тази дата, всяка жена заслужава да й се напомни, че я обичат и че си я ценят. Пък вие споделете вашето мнение в коментарите. И честит празник на всички жени!